по-скоро моя сървър. Аз съм хостера. Ари бе, то си хвали на PvP-то да го размажа. Ама ти си на гъма, не мога да те хитна. Знам, той е хостера и не мога да го хитна. И това не е честно. Че всичко е честно, щом си хостер. Станете хостер. И ако ми се оправи скоро клавиатурата, може и да. Аз казах. Аре, бе, стига ма килвайте, бе. Защо? Добре, не ма килвай! Сами върнете айтемите веднага, коце, аз знам, че си ти. Така, връщай ги. И добре, аз няма да играм в сървъра тогава. Връщай ми айтемите тогава. Кой ти каза, че ще излизам? Има... Аз ти казах, че ще излизаш. TNT Miner. Конзолата сама го банна. Окей. Така се случва, като се закачаш с админите. В този сървър, знаеш колко максимум плагини може да има? 80. Да. Аз за сега виж колко плагина имам. Напиши плагини с хората да ги видят. Аре, бъба. Дай да ми го покажа. Покажи ми го, какво е? Съчалото? Айде, човек, няма да ти го покажа. Къде Човек, ако баннеш някой по IP, ти не можеш да го... Ако баннеш някой по IP... Мисля, кой ларп да направим? Изчакай, аз да видя как се е получил ларп евент. Това ли е? И евента е от 8, ние даже сме изпуснали, но то никой не е в сървъра. Нали? Така че нищо не сме изпуснали, то никой не е в сървъра. Кой
Админс хаус. Аз съм плакал. Защото ти си... Наистина доста си го променил. Човек, ялт ли ти да им я покажеш? Човек някой иска да влезе в сървъра. А не, той ми пише, може ли да съм ски Лаура? Сега пише как беше сървъра. Защо? Ама какъв е този Валентин някакъв си? Човек трябва да си промениш в скайпа онова игра. Човек в скайпа трябва да си промениш онова игра само с мои приятели, трябва и мен да го добавиш. Пум! Сега на кой ларък сме? Я им покажи ларък евент. Той евент още не е започнал. То тук не може да се осветя. Аз трябва да сложа после плугин. Човек, виж, видя ли кой го написа? Broadcast-а. Кое си написал? Защо? Ей, ама отмутни. Ама човек, ти как му